Стивън Бърнстин. Чиста, студена. Това се казва H2O. Право в главата. Сценаристи Тим Хърлихи и Адам Сандлър. Някоя нова тактика в легендарният и зелен тефтер? Може и да съм скътал няколко за черни дни. Режисьор Франк Корачи. Да видим какво има тук. Скрий се някъде и си гръмни. Да, имам почта. Не би могло да се нарече градивна критика. Трябва ти туш, миризливко. Мисли каквото си искаш за личната ми хигиена, но не хаби водата. Не е редно. Ако желаеш да се забавляваш за моя сметка, просто ме поразмятай. Става! Не мога да я махна. Ласки, ела тук. Да, треньор. Какво прави този малумник тук? Бях пределно ясен, когато ти казах да го разкараш. Не мислих, че говорите сериозно. Пък и върши страхотна работа. Разсейва футболния ми отбор, идиот такъв. 18 години са достатъчно. Ей, момче! Да, треньор Болио. Уволнен си! Добре. Джаксън Спайо, Луисиана. Да. Боби Буше, дай целувчица на мама. Здрасти, Стив. Защо се прибираш толкова рано, ангелче? Мамо, днес се случи нещо лошо. Някой те е наранил? Кой го направи? Кажи на мама, кой беше? Никой, мамо. Изгубих работата си на оператор по водна дистрибуция в отбора. Това е най-хубавата новина, която съм чувала. Сега ще може да си стоиш вкъщи, където ти е мястото. Да, но мисля да опитам да си намеря същата работа в някой друг отбор. Не ми повишавай тон, Боби Буше. Не съм повишавал тон, мамо. Не обичам къвгите. Аз съм дева. Кой ти каза, че си дева? Вики Валенкорт, онова момиче. Момиче. Боби Буше. Не помниш ли какво ти казах за момичетата? Помня, мамо. Сутринта срещнах някого на реката. Наистина. Гледахме раците заедно. Казва се Вики. Забранявам да се виждаш повече с момичета, Защо, мамо? защото те са дяволът. Мамо, аз разнасям вода. Щом играчите ожеднеят, аз им давам вода. Нуждаят се от нея и аз им я осигурявам. И те подритват за забавление. Боби, ти не притежаваш социални умения. Хората не те разбират. Затова нямаш приятели, освен мама. Чуй ме, Джими. Следващия петък в експоцентъра на Батон Руш ще размажа здраво Херкулон. Ще го пратя там, откъдето е дошъл. Обещавам. Силни думи от силен мъж. Капитан Перко. Сега имаме обаждане от нашия приятел от Джаксън Спайо, господин Би. Здравей, Джим. Може ли да говоря с капитан Перко? Казвай, господин Би. Капитан Перко, забелязал съм, че докато се борите или размазвате някого, както обичате да казвате, се потите доста обилно. Да. Чудех се дали не се нуждаете от услугите на опитен носач на вода.
Много мило. На колко си хлапе? На 11, 12? На 31 съм. На 30, не. Убеден съм, че този тип е още девствен. Next. Опитен носач. Плюс. Университет на Луизиана. Ето тук ни отнемат топката, пропускаме възможността да си я върнем. 2 пъти. Джо изпуска топката, има време да я вдигне и да направи тъчдаун, преди нашите да разберат какво става. Здравей! Казвам се Боби Буше и се интересувам дали се нуждаете от носач на вода за предстоящия сезон. Хубав костюм. Благодаря. Бил е на татко. Задръж тази мисъл. Добре. Ела. Ела тук, ела. Хайде, ела тук. Това е игрището. Ето това. Квотърбекът, 2 посрещачи отляво и 1 отдясно. На лявото крило има човек точно зад квотърбека. Той получава топката. Не я получава. Крилото минава ето тук отляво. Щом квотърбекът получи топката, той финтира наляво. Не, финтира надясно. Изобщо не финтира. Мисли да финтира. Преструва се, че финтира. Не знам къде се намирам. Не мога да дишам. Стаята се смалява. Трябва да поседна. Ето, пийнете вода. Заповядайте. Бива си. Много по-добра от нашата. Малко. Тази вода ли давате на играчите? Трябва да ме назначите за разносвач. Не мога да те няма. Не мога да няма никого. Бедни сме. Няма нужда да ми плащате, ще работя без пари. Само обещайте да не давате тази помия на никого. Съгласен съм. Наистина? Благодаря, треньор Клайн. Няма да ви разочаровам. Приятен ден. Приятен ден. Ще се видим на тренировката. Как така нямам... Още... Стига си била, дай насам. Дъханата. Наръчник за идиоти, как да водим футболен отбор. Чу го усети. Добре. Просто накарай защитата да спринтира. Ей, водата е по-хубава студена. Да, съгласен съм, но гарантирам, че тази е пречистена. За тази цел използвам нагревател. Както мама все повтаря, внимавай, за да не съжаляваш. Майка ми казва същото.
Всички майки са еднакви. Да. Дерек, аз отбелязвам точките. Ще ме слушаш ли? Нуждае се от съдействието ти веднага. Ще се оправи. Пуйки. Да. Има си добри и лоши дни. Бил помощник треньор в голямо училище, но получил нервна криза. Как? Спокойно ще се оправи. Кажи ми, когато се охлади. Добре. Хубаво. Видяхте ли новото момче за всичко? Да го посрещнем подобаващо. Джери, мини отдясно. Кейси, отляво. И се засили. На едно. Готови? Готови? Червено 22. Червено 22. Хайде! Слушай. Мисля, че тръгна в грешната посока. Съжалявам. Момче, виж това. Момче, виж това. Не. Нима водният оператор щеше да удари един от играчите? Изплю се в охладителя. Това е отлично тренирана спортна машина. И няма да позволя някакъв идиот да го удари. Разбра ли? Добре ли си? Нямаше да му направя нищо. По-добре направи. Трябва да се защитиш. Но те са отлично тренирани спортни машини. Не казвам да ги избиеш, но трябва да им се опълчиш, иначе ще те тормозят цял сезон. Повярвай ми. Виждал съм го лично. Ей, кретен! Ей, кретен! Я ме виж! Аз съм момчето за всичко. Имам си дървена лъжица. Имам си дървена лъжица. Трябва ти душ, мирисливко. Уволнен си. Стига сте ми се подигравали. Готови! Леле! Майко мила. Съжалявам. Какво? Кой е? Кой е? Значи това било да размажеш някого. Направо го залепи за земята. За мен ще бъде чест да играеш в отбора. Аз да играя футбол? Да. Благодаря, треньор, но мама няма да ми позволи. Ще отидем у вас и ще поговорим с майка ти. Мама казва, мама Ще се съгласи. Мака. Змията изглежда вкусна. Коя част ще ми препоръчате? Честно казано, змиите нямат части. Но, щом искате съвета ми, най-добре е коляното. Чудесно, коляното. А какво има за десерт? Катерица. Отлично. Да поговорим за Боби и футбола. Не ми харесва господин Клайн, изобщо не ми харесва момчето ми. Е твърде крехко, за да хвърля топка с онези грамади.
Не разбирате, госпожо Буше. Вие не разбирате треньор Клайн. Той е всичко, което имам. Ето, мамо. Мозъкът ти е боли. Съпругът ми, Робърт, през 66-та реши да замине. А бях в 4-тия месец с моето ангелце. Искаше да помага на другите и се записа в корпуса на мира. Обеща, че всичко ще бъде наред, както вие ми обещавате сега. Но не стана така. Не. Изгубил се насред пустинята Сахара. И умрял. Умрял. Не успял да намери вода. Умрял от обезводняване. От тогава сме сами. Щях да му занеса вода, но съм бил бебе в корема на мама. Искате да ми отнемете единствения спомен от Робърт. Нима не искате да получи образование в колеж? Не. Аз да уча в колеж. Да. Боби, само си представи, пред теб ще се разкрие нов свят. Мамо, звучи чудесно. Аз колежанин. Треньоре, Боби е мило момче, но не го бива в ученето. Не му пълнете празната глава с мечти за училище, колеж и подобни щуротии. Омръзна ми да ми викат глупак. Омръзна ми да нямам приятели. А на мен ми омръзна да дрънкам. Отивам да си лягам. Беше ми приятно, треньоре. Успех с футбола. Боби, след като изпратиш треньора, ела в моята стая да те среша. Добре, мама. Твоята възраст, мама, ми забрани да си татуирам Рой Орбисън. Но ако мама не знае, няма да я нарани. Убеден съм, че ще вземеш правилното решение. Подяволите, не искам този идиот в отбора. Всички ще ни се смеят. Вече не се смеят. Не сме печелили мач от 4 години. Здравей. Как си? Здравей. Къде ти е каската? Дерек, нямаха повече каски. Ето, използвай моята. Пробвай дали ти става. Добре. Благодаря, приятел. Какъв кретен. Хайде, съберете се. Ще направя изявление. Момчето за всичко, Боби Буше, вече ще играе в отбора. Леле, вече станах футболист. Треньор, искам да го поваля. Още не. Добре. Ще работим по нападението, по защитата, а звездите ще въртят обиколки. По дяволите. Малко ти. Ще игра. 3-10. Хубаво на ТОС. Да, това е последната възможност на нападението да спечели 10 ярда. ТОС. Ги ще тича свободен. Свободен. Никога няма да